толкова добро центриране от страна на Стефан Митев, но отново топката е в него. Доста по-успешен втори опит, изстрел и прекрасна изява на, на Петър Петров. Янчо Андреев бе човека, който отправи този удар от воле. Прерайон там защитата на Монтана не успя да... И Кристиян Вълков, сега обаче контратака за Добруджа. Добро подаване. Възможно за, за Добруджа и пропуск. Първа добра възможност, която се открива пред Божидар Чуканов. Добре разгърнаха акцията си добруджанци, но само завършващия изстрел, ако бе по-точен, може би щеше да открие резултата, след като видяхме на намеса на Петър Пев срещата. Тук Божидар Чуканов има прекрасната възможност именно за такова бързо нападение. Възможност за Добруджа. Топката е във вратата, но е маркирана засада. Още и в реално време се видя, че след удара на Адриан Димитров, Денислав Ангелов бе в положение на засада. Ясно се вижда и на повторението. Но отново трябва да отчетем начинът, по който Добруджата на Монтана да се затруняват домакините. Да видим сега как ще е удар на Янчо Андреев. 1-0 за Добруджа. Прекрасно центриране от страна на Ивайло Лазаров, за да може тя да попадне на главата на Янчо Андреев. И то от близко разстояние да открие резултата в срещата. В 38-та минута Добруджа излиза начело. Още веднъж виждаме необезпокоявано точно от границата на вратарското поле Янчо Андреев да прати топката в вратата на домакините. Определено ситуация, която от която Светлан Кондев ще бъде много недоволен.